Здравейте, аз съм Борислав Славчев и съм ученик от 12 клас от математическата в Русе. И всъщност съм тук по тема, свързана с това, за което говори човека преди мен, Боян, ако не греша. Въпросите, които той зададе от началото. Защо правим неща? Това са въпроси, които много силно... Чуваме ли се? Да, благодаря. Това са въпроси, които много сериозно стоят пред хората на моята възраст, защото сме в едно такова време, когато за пръв път се налага да правим избори за себе си. И за мен това беше изключително трудно. Говоря за ориентацията в живота и това с какво искаме да се занимаваме. Голяма част от проблемите в България са до някъде свързани с това, че младежите не искат да се занимават с нищо. Или поне така изглежда. Нали, обществена апатия, никой нищо не го интересува. Или поне така изглежда. Защо се получава това? Специално като става дума за ориентирането в професионален аспект, според мен. Причините са основно три. Първата е, че има твърде много възможности. Значи, за мен специално, един от най-големите проблеми беше просто, че можех да си избера да отида почти навсякъде по света. Нали, имайки предвид и условията по студентските заеми, просто огромен избор. Огромен брой специалности, огромен брой места. Втория проблем е липсата на информация за самите специалности. Какво представлява това? Ами, примерно, аз много исках да уча бизнес, защото си представях, че като уча бизнес и просто завършвам, взимам си дипломата и на следващия ден сядам на бюрото с костюмчето и започвам да изкарвам милиони. Което просто не е вярно и на всички им е ясно, но всъщност хората, знаеки, че това не е вярно, не знаят кое всъщност е. Също като се учат компютърни науки, хората си мислят, че могат да правят 1 милион различни неща, пък нещата не стоят точно така. И третия проблем. Простете, доста съм нервен. Е външния натиск, който получават от родители и връстници. Значи, за мен много искаха да направят доктор, аз не искам да ставам доктор и това е. Родителите специално много искат децата им да учат нещо, медицина, право, инженерство, нещо стабилно. Стабилно. Обаче децата не искат да учат това и нещата не се получават. Има много сериозни конфликти се получават. Начинът по който всъщност аз тръгнах да се ориентирам беше когато в моето училище дойде един господин Явор Попов, който може би някой от вас го познават тук. Той е възпитаник на МГ и дойде да ни направи един курс по икономика. Е така, от нищото. Когато се запознах с него, си мислех, че аз изключително много искам да се занимавам с икономика, но се оказа, че аз изобщо не искам да се занимавам с икономика. Само нещата, които учехме, бяха интересни при него, но на практика не исках да правя нещата, които той твърдеше, че прави след като е учил икономика. И после, по интересно стечение на обстоятелствата, се получи така, че се запознах с един македонец, който организира събития за Networking 101. Някой може и да знае за какво става дума. По други пътища се стигна до това аз и един мой съученик да организираме верига събития за кариерно ориентиране. Sparket се нарича. Като идеята е хора, които имат груба идея какво искат да правят, но далеч не са сигурни, да дойдат и да се запознаят с хора, които вече правят това. И могат да им кажат какво наистина могат да очакват. Първото наше събитие е планирано за другата седмица, 14 и 15 ноември, ще се проведе в Русенския университет. Като в този случай специалностите са бизнес и икономика и информационни технологии. Имаме 4 лектори, всичко е организирано. Това, което ни трябва всъщност, са повече хора и да се знае повече за идеята. За момента имаме лектори, но се познаваме общо взето само с тях. Ако някой от вас смята, че може да участва като лектор или като спонсор или просто да популяризира идеята сред други млади хора, това е добре дошло и моля да ме намерите. Във Facebook съм Борислав Славчев, на снимката съм с едно кученце, голямо.